Уважаеми колеги, скъпи приятели, особено ми е приятно да приветствам тук на територията на община Клипково, Майя Лапцарова и господин Трак, и както и всички останали гости. Имам удоволствието днес да бъда домакин, респективно яли да бъда домакин на представянето на книгата «Докосване до створението», която книга беше продукт на един дългогодишен, няколко години мисля, че продължи. Коя година почнахме, Майел? И 10-та. От 10-та, от 2010-та до сега. Мисля, че се извървя един доста дълъг път. Не само книгата, няколко филми бяха... 14 филма бяха изработени. Намериха и своето международно признание и беше отразено и спечели даже награди, до къде бяха стигнали до Кан. Наградата Златния витяз, да, който е в Москва. Една от наистина добрите награди. Но тя ще има възможност така да ви запознае в детайли, но това, което е важно, да рекламираме нашия регион, защото в крайна сметка виждаме, че опциите, възможностите не са много, особено на Балканите, но ние тук имаме едни неразгадани тайни, неразболени тайни, които мисля, че те първа има да бъдат разгадавани и да получат своето отражение национален и международен мащаб. Следващите ни стъпки ще бъде да ги промотираме и в Европейския парламент, защото мисля, че туризма е бъдещето на нашия регион. В това отношение доста от общините ни вече и Момчилград, и Ардино така направиха едни доста сериозни стъпки в тази посока. Но на територията на цялата област има много опции и възможности. Това, което забелязваме, уикенд туризма се развива с доста висока степен. И нашата цел е, привличайки, разбира се, инвеститори в региона ни, в сферата на туризма, това да придобие един сериозен мащаб, а именно да осигурим един поминък и една добра инвестиционна среда за региона ни като цяло. Как да процедираме да... Аз мисля, Жоро трябва да започне, защото да Жоро дава на книгата и представим това, да може да придобием какво си да... Аз благодаря господин Бежмен Али, който ме покани. Благодаря на всички вас, така управници на този регион, понеже действително това, което правите вие в момента, е нещо изключително актуално, нещо изключително важно, защото може би за първи път в България последните години започва да се осъзнава един процес, който е изключително важен за цялата страна и за всички, които живеят на тази територия. Тоест, за първи път ние обръщаме внимание към нашата древна история, към първообраза на населението, въобще първообраза на културата, която ни е създала и следствие на която всички ние днес сме тук и обитаваме тая територия. Тъй, че наред с исторически план, с редица приоритети, които дълги години съществуваха, за първи път последните 15-ти на години се отваря един прозорец, като прозорец във времето, както корицата, която виждате, едни такива прозорци, като тези очи, за първи път се показва, че ние можем и съвсем обоснователно е да погледнем в глъбините на нашата история, да потърсим там нашите корени, да видим какво е това, което ни е накарало
да обитаваме тези земи и да се гордеем, че сме така един от най-старите наследници на една и съща култура, която е съществувала и битувала на едни и същи територии. Защото в Европа ние основателно може да кажем, че сме първообраза на европейската цивилизация. Не случайно сега напоследък започва да се установява едно ново понятие – Стара Европа.